Открих бюджетно копие на Viral спрея на Лол за ефекта стъклена коса. След това видео ще ми благодариш, защото всъщност според мен е и по-добър. Всички добре познаваме това шише. Освен с огледалната си паковка, той стана Viral и с това, че прави и същото с косата. Стъкло. Но предвид, че не е много икономичен, цената му от 60 лева не се харесва на всеки, особено на дами с по-гъсти коси като мен. И въпреки това го обожавам. А това тук е спрея Frizz Blocker на BTechnique, който тотално ми отвя главата, защото освен, че ми харесва още повече, е и доста по-евтин. Време е за тест. И двата продукта се нанасят идентично на подсушена скърпа коса. Не е необходима допълнителна термозащита, тъй като те имат в себе си. Слагам на бързичко малко серум в скалпа и втривам добре. Разделям косата на две части, без да се старая много. Прибирам едната половина за спрея на BTechnique, а на другата ще сложа тази на Лол, който вече е почти свършил. За да получите истински ефект от него, е важно да го нанасите правилно. На малки до средни по дебелина кичури, без други продукти и обилно количество. От всяка страна. От тук идва и факта, че не е много икономичен. И нещо, което ме дразни много, е колко трудно се натиска помпата. Буквално ме болят пръстите, който го има, знае. Освен с пръсти, може да разнесете и щетка за мокра коса. Важно е да покриете всеки косан добре и едната ни половина е готова. Време е за бюджетното ми откритие, което ще нанеса по абсолютно същия начин. И първото нещо, което ме грабна, е именно помпата. Стотици пъти по-добра от тази на Лол. Тук сванати пръсти няма и втория страйк отива за аромата. Просто е феноменален. Отново по-хубав от този на Лол. Пръскам отново обилно от двете страни всеки кичур и разпределям с пръсти или с четката. Когато съм готова, оставям косата да почине 2-3 минути и започвам да суша с четка и сешуар. За повече обем започвам сушенето на корените с главата надолу и после обръщам. Ако сте се чудили как бих изглеждала, ако не стилизирах косата си, ами така, като лъв. Хващам четката и започвам да я изправям. Отново работя на средни кичури, понеже при мен това е най-оптимално. На по-малки ме мързи в повечето случаи, а на големи просто няма шанс да я изпека добре и остава бухнала или се кадри лесно. Ето тук е момента, в който осъзнавам, че съм направила откритие. Разликата в усещането и блясъка на косата е моментален. А ето и крайният резултат. Блясък 10 от 10 и за двете страни, като сега гледайки видеото, може би страната на BTechnique е малко по-блясък. На усещане двете страни са ми абсолютно еднакви, 10 от 10 и за аромат категорично победител е BTechnique. И резултатите са ясни. Много се обичахме с Лол, доста изхабени опаковки имам от него, но Frizz Blocker на BTechnique е новата ми любов за стъклена коса, защото ми дава същия резултат, бонус, по-хубав аромат, пръскалка и една идея повече блясък. Обичам ви и с нетърпение чакам да завалят сърца в коментарите, когато го пробвате. Чао!